Добър вечер, Христо. Добър вечер. Христо Ласков. Samsung сигурно ревнува, защото и те имат електронна писалка. И то доста отдавна. В интерес на истината, днеска цял ден ми прави впечатление и в интернет буквално извират шеги за Samsung и за кой ли още не, свързани с точно с тази писалка, която наистина се превърна в така интересен избор на хумор, свързан с презентацията на Apple, но наистина в интересни истината... Хумор, ирония или подигравки, нали, ако трябва да бъдем съвсем... В интерес на истината, буквално ирония, подигравка с така наречените Apple fanboys, или по-скоро тези хора, които са близо до фанатизма за продукция на Apple. Аз лично не виждам нищо лошо в това да се предлага на такава писалка. Честно казано, за мен тя по-скоро ще бъде, да не го наричам маргинален, но със сигурност няма да бъде основен продукт за Apple. Тя е скоро допълнение за тези хора, които искат нещо такова. Защото Apple не веднъж и два пъти се явявали, че за тях основното средство за работа с таблети, всъщност с сензорни И всъщност това, което вкарват те сега, тази клавиатура, това беше големия шок снощи на това презентацията. Също е интересно, да. Те какво буквално искат да посекат пазара на стационарни компютри? Ами не само на стационарен в интересни истината. Реално iPad Pro, да, с неговите 20 инча, може да бъде съвсем спокойно достойна конкуренция на един средностатически, че дори малко над средностатически лаптоп. Откъде си да го погледнем? Защото ако направим една кратка справка с пазара на лаптопи, едни от най-проданите модели са с големина на дисплея 13, 14, 15 инч. Да. Това е моя грешка, защото да вече... Да, гони към 14. Така да. Е, лаптопа вече така, се възприема мене, за стационарен компютър. Да, да, аз ще се съглася с теб, защото според мен това е цялото нещо с нощи, изключително с писалката, която за мен не е толкова средство, което да е конкуренция на Samsung, е по-скоро тотална заявка за хора като графични дизайнери, които така ленче използват таблети, не под начина, по който ги познава широка аудитория, а професионални таблети, с които се използват професионални приложения, mm-hmm, като Photoshop и подобните им, с клавиатурата. Още това е една заявка за тотално изместване на PC-то. В смисъл, не говорим за Windows PC, говорим за PC като компютър. Тоест, Apple се опитват, или по-скоро според мен с този дебют, ще тестват пазара доколко реално може наистина да се говори за отсмяването на PC-то като ера. Добре, на стационарния компютър, така да го наречем. Точно, и може би накрая само две изречения за това, което дори от колегите от Bloomberg не говориха, за така наречената функция или бутон 3D, която не знам дали в Android не съществува. Когато натиснеш на някакво приложение, да ти излизат възможните варианти на избор. Това не съм виждал, в интерес на истината, за Android такова нещо, което в никакъв случай не е критерий. Аз поне не съм виждал да съществува в Android, но според мен това е доста интересно нововведение, особено за Apple, които по принцип в компютърния свят отричат десния бутон сами по себе си. Докато реално тази 3D функция всъщност е алтернативата на десен бутон на мишката в света на мобилните устройства. Тоест, реално тя е изкарвано контекстуално меню, с което, както сам ти каза, позволява на потребителя да избира допълнителни от всяко едно приложение. И според мен това ще има изключително широк обем на действие. Това е голямата новина. Много благодаря, Христо Ласков, и приятна почивка.